Здравейте и добре дошли в новото видео в канала на моята козметика Сети. Ще си говорим по една много интересна тема. Ети, кажи каква. Днес ще ни опознаете, ще разберете кога Галя е започнала да се гримира повече, аз как съм изглеждала в тинейджерските ни години. Просто искаме да ви се разкрием, така да се каже. Да дойдете по-близо до нас. Останете с нас. Тъй като канала на Галя се върти около козметика и грим. Все всякакви такива бюти неща. Абсолютно. Да. И ми е много любопитно да разбера кога се влюби в грима и козметиката, кога започна да се гримираш по-професионално. Ели не си представяш, че аз винаги съм се гримирала така, както съм гримирана в момента. Представям си, че винаги си изглежда толкова перфектно. За мен тя е талон за модерна жена и затова ми е много любопитно кога се случи това нещо. Не, благодаря ти. Изчервих сега тези комплименти. Вижте как се дава друго си прави комплименти. Значи аз не съм изглеждала винаги така. Първите ми опити в грима бяха трагикомични. Спомням си, най-вероятно ти ще ми разкажеш 100% някаква такава история, смехотворна, но си спомням като започнах да се гримирам. Първо аз съм много малка, може би, хайде да не е на възрастта на твоята дъщеря София, да е, например, на възрастта на моя син Тони, може би около 9-10 годишна. Mm-hmm. Имаше едни какички около мен, наши съседки. И аз много обичах да ходя при тях. Не ме теглише толкова да си играя с моите приятелки, с моите връзнички, колкото при тези какички. Те са били, може би да речем, в някаква тинейджерска възраст, 15, 16, 17. На мен са ми се стрували много големи. И ходех и толкова много обичах. Имаше едни сенки, едни такива неща, които за мен бяха просто като отидех там направо рога на изобилието, разбирате ли? Перлени сенки, нали? Перлени сенки. Помним. И аз обожавах и си спомням как те отиваха някъде си излизали, аз си слагах малко сенки, се прибира вкъщи, сърцето ми биеше и толкова много исках и аз да ходя с тези сенки. Майка ми, естествено, като ме видеше просто и ставаше лошо. И тогава, така, може би е бил първия ми досег с гримовете. Майка ми като цяло не е човек, който много се гримира. У дома, например, в момента има огромно количество гримове, мои. Но когато аз съм била малка, не е било така в нашия дом. Майка ми, например, има една спирала, две червила, едни сенки, някакви такива супер бейсик неща, основните, които изобщо не са били, не е имало толкова много работи. И после, в последствие, започнах и се започна голямото експериментиране. Кажи ми ти! Ама кога започна това експериментиране, само ми сподели? Тинейджерските години или по-рано? Тинейджерските години започнах с сивия молив. Помниш ли го? Той е сивия перления молив, дето си го слагахме ето тук отгоре върху клепача. Помня, защото и баба ми го правеше и тя имаше много. Моите баби имаха много повече гримове, отколкото майка ми. Всъщност те много се гримираха. Да, жената ми баба е била гримьорка и козметик, да. И аз от нея всъщност ми се така, може би, започнах да се интересувам повече, особено за това как да поддържам кожата си. Тя ме учеше на много неща. И аз също експериментирах с гримове, но не знам, може би просто имаше толкова много гримове в домовете им, че какво друго да правя, да, нали? Да, абсолютно. Това е. Значи ти по наследствена линия имаш такава връзка с грима. Ама може би точно заради това пък не се гримирам толкова много, защото те се гримираха доста професионално и аз нямам чак толкова голям интерес да го правя върху себе си, разбираш ли? Когато отраснеш около, пък аз отраснах около бабите си. Да. Те бяха млади баби, още са си млади, нали? И някак бях свикнала с гримовете. Тоест не беше тайното нещо, до което искам да се докопам. Да, при теб е било нещо, което нямаш вкъщи и отиваш при какичките. И имаше страхотен интерес към това нещо. Просто имах огромен интерес към тия гримове. От малка. От малка. Да, може би първите ми опити са наистина с този въпрос на сив молив. Сив, перлено сив молив, който си спомням, че може би съм била 9-10 клас, всички си слагахме. Няма значение каква е косата, какви са очите, каква е кожата. Ние имахме чувството, че ни отива на всички. И просто това беше нещо уникално. Спомням си, че тогава нашето поколение, може би наистина, където и да отидахме този сив молив тук отгоре, вероятно много от момичета, които ни гледат, ще се припознаят в това, защото наистина това беше изключително популярно нещо за времето си. Спирала, разбира се. Да, абсолютно. Спирала. Ама само че аз не ползвах такъв молив, сега се спомням. Аз ползвах черния молив отдолу. И аз съм си слагала черен молив. Да. Смаляване на очите яко, обаче не знам защо. Ето, в тази връзка веднага ще ви кажем, и аз съм ползвала такъв черен молив отдолу във водната линия, абсолютно, който не отива на всяко око. Виждала съм много дами, които го използват, но той наистина не отива на всяко око. Има очи, които прави погледа по-изразителен, по-красив, но на мен и на теб този молив не отива. В случая какво обаче можем да направим ние? И за Дора Вивиен Сабо имат чудесни такива моливи в по-светъл цвят, например бял, бежов. Нямам такъв.
задължително трябва да имаш и да пробваш във водната линия. Вместо черен молив отдолу, слагаш ето такъв телесен бял молив, отваря очите, прави погледа по-изразителен. Много по-добро нещо е това, според мен много по-добро решение вместо черния молив. Джей Лоли използваше такъв молив, имаше някакви снимки. О, не знам, ето. О, ще проверя. Много, да, провери. Имаше един грим, който го наричаха грима на Джей Ло. Да, той наистина оптически прави окото много по-голямо, много по-отворено. За мен наистина черния молив във водната линия не е малко очевидец. Просто няма нужда. Няма нужда. Да, първо, че не отива на всеки, второ... Гале, аз бях с очните линии, обаче като мисля, че станах 9-10 клас, бях емо, не знам дали зрителите ни знаят за какво говоря. Как ще си била емо, наистина ли? О, да, сега ще ти обясня как се обличам. Ама беше ли с такъв пръчемет тук? Да, сега ще ти обясня, бях много интересна. Първо, косата ми беше с огромен обем. О, да, те обемите. Да. Те не само приемотата бяха модели, те бяха като цяло. Всички. Ама ти си беше класическо емо. Ами да, значи с тесните, виж, даже съм с тесен черен панталон, бях с тесен тематично. Черен панталон, а един бял потник си спомням с розов череп. Аз бях такова емо, сладко емо, нали? Да, да, да. Голяма коса. Баба ми точно я молих да ме топира, тъй като тя и това можеше да прави, нали, страхотни прически. Тя ме топираше. Въпреки че ми казваше, ти главата ти изглежда като каска, обаче аз искам още обем. Да. Никога не е достатъчно. Бритона подстриган настрани, така по-късно настрани, с някаква голяма диадема, нали? И очна линия, която започва от началото, свършва някъде много в края към веждата и отдолу някой път също слагах, то се получаваше нещо, което сега може да видите в TikTok като някакъв вид, нали, забавен грим тренд. Да, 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 да. Но тогава аз така ходих на училище и честно казано майка ми така гледаше ме малко стреснато, обаче ме оставаше да експериментирам и да се себе изразявам. И колко време продължи този емо период? Със сигурност целият 10-ти клас това беше периода, в който си бях. И вече 11-ти клас започнах да слушам много повече електронна музика и започнах да се обличам. Като сега бих казала, че нещо такова, с късите пълтенца. Да, по-кокетно. Гледахме тогава Клюкарката, аз се бях вдъхновила от Кайли Ричард Блер и исках да се обличам като нея. Да, тя беше човека. Тя си е типична кокетка, ето те, градско момиче. Добре, аз не мога да си представя как си била емо с тази огромна коса на това слабо крехко телце. Не знам, как? Беше нелепо. Да, да, да. Всички сме имали такива периоди, аз не съм била емо никога. Но си имах и аз този период с големите коси, с големия обем. Просто сега като си видя снимка ми става лошо как съм ходила. Точно като каска с едно имах на глава. Ма и ти си била много фина. Аз видях една твоя снимка с малкия, когато е бил бебе. Ма ти си като момиче и си момиченце, нали? Да, да, да. С голямата сестра буквално. Да. И не мога да си те представя и теб с голям обем. Но беше модерно някакси. Беше модерно и много ходехме с такива обеми. Наистина изглеждахме нелепо. Даже аз много си бях запалила. Не знам кога е било, може би е било 2005 година, в началото на екстеншъните. Толкова много исках да имам екстеншени, толкова много ми харесваха. Купих си първите екстеншени, които изглеждаха като някакви конци се едно. Те бяха доста рехави, доста опърпани, бих казала. Въобще не бях както сега такива хубави, богати коси. Може би не съм ги поддържала правилно. Сега вече спокойно може да тези продуктите на Дори също могат да се използват, между другото, защото подхранват страхотно и могат да се използват и за екстеншени, така че не се притеснявайте. Но тогава даже маските също са толкова богато подхранващи. Не я знам. Това е маската, хъни маската, която наистина е бестселър. Супер. Не ми оставя за теб да бъдеш. Да, направя, взимам, за да мога да говоря за нея другия път повече. Но сега използвам тази серия. Златния Алексей. Тази серия спряко спада на майка ми. Съответно аз почнах да тествам лятото. Доста дълго време вече минат. От началото на лятото използвам. Да. И много искам да ти покажа какви ето тук навсякъде съм с къси такива косички. Започна да ти расте коса. Ето, страхотно, виждам, да. И го крия. И затова ходя повече с пусната коса, за да го крия, иначе отдолу антенки от всякъде. Страхотно. Да. А майка ми също много харесва сериите на Дори. Мисля, че тази беше първата аз, която и дадох да пробва. Майка ми също се оплакваше от косопад и каза, че изключително бързо косопада и се е повлияла. Аз дори казах, че не е възможно толкова бързо да се може, повлияе. Може, отведнъж. Тя каза, че е много бързо. Абсолютно. Да. И общо взето и много колежки на майка ми, много се запалиха и много от тях си поръчаха тези продукти. Аз никога не съм имала проблем с косопада и не мога да кажа как се отразява, но ето хора, които са имали реален проблем, казват, че наистина има ефект. Да, защото при мен аз не усетих как ми окапа косата след раждането. Не е било видно, разбираш ли, не ми е капала така да ми падат косми да големи, не, да, и да кичури, плача. Да, да. Но почнах да ги използвам, тъй като ето тук видях само, че леко съм преживяла буквално. Оказа се, че не е било само там. Отзад също, защото сега като си вдигна косата на кок, от всякъде, ето тук, от всякъде ни късички бебешки коси. Така че очевидно си окапва косата, без да го осъзнава. Да, и очевидно, че има какво да се направи, за да се регенерира. Тя расте отново. Това не е драма, не се притеснявайте, винаги може да помогнете, растежа, косата расте.
Да, става бавно, това не е процес, който става така, да, но и с подходящите продукти, които да стимулират растежа, този процес може да се позасили. Чакай да се сетим друго, знаеш ли какво се сещам аз? Кажи. Сещам се, че когато бях тинейджърка, много обичах да нося спирала и тогава пластовете бяха един, втори, трети, пети, десети, беше нещо страшно. Мигли като, като козирки, буквално ето така изглеждаха. И то се наслоява, тогава спиралите, ясно. И едни водоустойчиви спирали имаше, които нямаха махане, едно търкане, а ето сега има спирали, които ти я познаваш тази, има и други. Спирали, които не е необходимо да слагаме 10 пласта. Спокойно веднъж, максимум два пъти и обема, и ти в момента си с много хубава обема, да. И ти коя си сложи? Е тази, само че е златната. Не, златната сложи. Златната ли сложи? Да. И аз съм с златната. Всъщност мен и тази много ми харесва, като аз слагам веднъж и след това изчаквам малко и слагам втори път, но повдигам мигрите малко, защото аз никога не използвам някакви други уреди. И аз не използвам, да. И аз не го извивачки, и аз не използвам. А, чакай, точно в тинейджерските ми години се наплаших. Аз си отрязах миглите! С мигоизвивачката ли? Ти да не би да си сложила спирал, да не би да си избила миглите, след като си била сложила спирала. Въобще не знам, аз си ги отрязах и много ми беше гадно. Ужас! Цял ден ме беше срам, че някой ще види, никой не забеляза, те бързо пораснаха, ама въпреки това стига, ети да. Какво правиш, да. А тогава никакви такива уреди не използвам. И аз съм използвала, тогава пробвала съм, няколко пъти си щипнах клепача, не ми беше особено приятно и реших, че аз и мигоизвивачката сме си скарани, повече няма да се одобряваме. А използваш ли фондиотен, когато беше в училище, в гимназия? Не, не съм използвала. Много късно започнах да използвам фондиотен. Покрай работата ми в телевизията ми се налагаше да ме гримират професионално с фондиотен, но никога не съм използвала фондиотен в ежедневието, но за сметка на това спиралата я така не я пестях, щедро я. Та мисълта ми е, че вече има спирали, с които може да направите много хубав обем, драматичен обем на миглите, но те да изглеждат сресани, да изглеждат красиви, да изглеждат пърхащи, а не така, че когато някой ви види първото нещо, което забелязва у вас, са едни мигли, при това не е добре изглеждащи. Да, и между другото, ето аз не ползвам вече, нарочно съм без сочна линия за това видео, защото бях пристрастена, даже в началото, като стартирах всичко онлайн, пак носих повече очна линия. Сега се харесвам по-натурална, по-рядко използвам и това, което искам да кажа, е, че всъщност спиралите за мен са много важни. Да. Защото когато нямам очна линия, но имам една хубава спирала, много се харесвам. Да. Изглеждам, нали, свежа, наспана и така. Подчертава се поглед, отварят се очите, много е важна спиралата, наистина, като каза очни линии, много момичета се чудят как да започнат с каква очна линия. Аз моите първи очни линии също, на първите опити с очната линия, не коментирам какви са били. Двете ми очи нямаха нищо общо едно с друго. Едното заспало, другото отворено. И вече като се опитваме да ги доуеднаквим, ставаше катастрофа, защото ставаха едни супер дебели черти, ужасни. Ето сега ти си взела нещо, с което тази е супер Дора, лесно. Тази е абсолютно уникална. Този цвят също много ми харесва. Не е нужно да ползваме черни очни линии. Абсолютно. Ето, аз пък любимата ми е сива. Сива, кафява. Твоята е сива. Ето, кафява очна линия, с която е супер лесно. Някакси, според мен, на свет на блондинките в ежедневието е много по-добре кафява точна линия. Абсолютно, да. Всъщност, чакай, че си избрах вече мисълта, толкова неща искам още да кажа. Но това, което искам да кажа е за, всъщност, за писеца. Писеца в случая. Да. На времето използвах мощна линия, нали, каквато е имало. И много често беше една чечица и с нея точно беше трудно. Точно с чечица си спомням и аз първите ми опити и беше много трудно. Много. Да. Но като ето с това нещо е много по-лесно, много по-прецизно се нанася очната линия. И аз лично бих започнала с много по-леко нанасяне и след това да надграждам. Да. Докато се научим, тъй като наистина стават фалове. Да, тънички чертички, това е един писец, който е изключително фин. Да, я ще да не е нужно с натиск, той пуска достатъчно количество туш. Не е необходимо да пишат много добре, не е необходимо да се натиска, не е необходимо да се повтаря. С една лека ръка, казвали сме много пъти, без да бързате, с лека ръка, хоп-хоп и всичко е готово. Сивата е уникална, я да видят мои. Да. Е, не, страхотни са. Страхотни са, да, не е необходимо. Другия път, моля те, да едната ще бъде с... Хайде. Сива, другата с... Даже може да пробваме пред камера, ако ви е интересно, и ако искате да се гримираме пред камера. Да, ще направим нагоре видео точно така, за нанасяне на очна линия. Добре, хайде. Ако искате, само пишете в коментарите. Пишете в коментарите дали искате, да. Нещо друго, аз лично нанасях повече глянцове, тогава матови червила въобще не съм използвала. Той нямаше като че ли така матови червила, не беше спомням, популярно. Аз да имаше, да. Не беше популярно, така че това е продукт, който разбира се използвам аз, в ежедневието си сега. И като цяло тогава използвах по-скоро глянцове. И аз съм използвала повече глянцове, но знаеш ли какво ми е останало в съзнанието? Онези глянцове са супер лепкащи. Те помниш ли такива, с които ако духне вятър, ето става косата. И устните някак си бяха
все едно се залепваха. Помните ли ги тия гланди? Ужасно имаше ли ужасни? Ай, пълни с буркат вътре, помниш ли? О, да, помни ги тия буркат. Лъщящите и миришаха на ябълка. Да, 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 да. Ето това е един Glossy Lip Treat на Isadora, който е страхотен и между другото цвете е топ. Да, наистина. За косите ни. Да, наистина. Така че ето един продукт, който може да препоръчаме, ако и вие предпочитате. Ето има и малко блясък, обаче е много фин. А, това е продукт, който може да използвате, ако и вие искате да имате блясък в устните, но да не изглеждаме като в онези години. Не, в никакъв случай. Далеч сме от онези години. Даже устните им се придава един много хубав обем. А, знаеш какво друго се сещам? Ето сега видях молевите за устни сети. Помниш ли, че имаше един тренд тогава да се носи много тъмен молив на устните, така хубаво очертан, на богато подчертани и светло червило. Това беше катастрофа. Просто нищо общо със сегашното омбре, нали, което е доста по-добре прелято, обаче беше един супер тъмен молив и едно светло червило. Та ето аз искам да покажа два молива, които аз използвам изключително често в ежедневието си. Без значение от червилата, те са супер универсални. Пробвали си ги тези двата на Vivienne Sabon 01 и 02? Страхотни са. В момента съм с 01 и с червило на Isadora и комбинацията е страхотна. Омбре. Омбре. Не мога да, въобще не мога да забележа, че си смолив. Много е финно, страхотно. Виждаш ли колко главно е прелято страхотно и колко добре, да. Нали ме учиш, знам, ти ме научи. Да. Аз преди това не правих омбре. Тогава грижиш ли се за кожата си или все още по-скоро наблягаш на това как ще се гримираш, как ще изглеждаш, но кожата ставаше на заден план? Кожата беше някъде много на заден план. Въобще като тинейджърка не съм си мислила за кожата. Най-голямата грешка, която аз за себе си отчитам, която съм правила в почистването на кожата, е търкането с мицеларна вода и памучно тампонче. Знам, че има много момичета, които почистват грима си по този начин. За мен това изобщо не е моят начин на почистване. Имам си моите убеждения, така не почиствам кожата си от години. Обаче, нали знаеш, когато сваляме околочния грим и като се затъркаш с това памучно тампонче, тук кожата под очите е толкова финна, no, толкова лесно изсъхва, толкова лесно се дехидратира. Тук са първите признаци на старене. За мен мицеларната вода много отдавна е аут от моята бюти рутина, грижа за кожата и ето така съм почиствала аз кожата си. Това ми беше единствената грижа, антигрижа. Абсолютно антигрижа, търка, как търкаш вечер, особено с дискотека, нямаш време, пък аз никога не лягах с грим. И аз не съм лягала с грим. Да. Не мога, нечетопътно ми е мръсна възглавница и така нататък. Да. И всъщност сега и аз използвам главно измивни продукти. Смятам, че кожата ми ми се отблагодарява за това, миглите ми също не падат, тъй като преди падаха върху памука, така че добре, може би ще направим видео и на тази тема. Аз съм съгласна, да. Би много било добре тема да разкажем някои неща за почистването. Разбира се, без да натрапваме нашите убеждения на никой, просто ние бихме могли да кажем всички грешки, които сме допуснали въз основа на нашия опит, защо ние ги отчитаме като такива, а пък вие спокойно може да ни споделяте, да се включвате и да ни казвате ваши трикчета и вашият начин да почиствате кожата. Абсолютно, защото аз използвам понякога мицеларна вода, но не търкам миглите, използвам я върху кожата и след това със сигурност има и измивен продукт. Но много внимавам с мицеларната вода. Mm-hmm. Имам конкретно няколко, които съм проверила, знам им състава изпитани, и съм спокойна, да. Че са подходящи за моята кожа. Но търкането с тампона, абсолютно съгласна съм, няма нужда. Да, най-голямата грешка може би е търкането с тампончето, усиленото търкане и почистването с мицеларна вода и след това намиването и лягане. Да, просто това е категорично това не. Това е само първата стъпка, както се казва. Да, абсолютно. Няма какво повече да кажем, освен че аз използвах и бронзан, много сериозно. Да. Я покажи нашата любима палитра. Нашата любима палитричка е тая с ружовете. Това сме взели днес, но реално аз използвах понякога руж, понякога бронзан, каквото както намеря, само да подчертая тук с кули. Да. Беше ми много важно, така че аз бях очна линия, спирала, бронзант и някакъв блясък върху устните. Това беше моята визия. Смятам, че двете с Галя ще се съгласим, че е много важно да се грижим за кожата и за косата и че вече финалните штрихи ги нанасяме след това грим, прическа. Но е важно да полагаме грижи за основата. Нали така? Абсолютно, точно така. И важно е да го правим с качествени продукти. Наистина, избирайте внимателно, избирайте според това, което на вас ви отива, според това, което на вас ви харесва. Отново казваме, не се водете от течения, от трендове и всякакви такива неща, защото това, което отива на мен, не отива на ети най-вероятно, или това, което отива на ети, много често не ми отива на мен. Така че винаги се водете някакси от своето собствено вътрешно чувство за естетика и за красота и няма да сбъркате.
А сега имаме една изненада за вас. Това видео е и игра. Имаме giveaway. Трима от вас ще спечелят по едно червило на Лумене, течно веган червило и една спирала на Isadora, която е много добра за ежедневието. Аз съм я пробвала, тествала съм я пакет и фен на гласовете. Да, така че един продукт от теб, един от мен. Става, окей. Първо трябва да последвате канала, да харесате видеото и да отговорите в коментар на въпроса кой е любимия ви тинейджърски продукт. На нашата ни е много интересно да прочетем вашите отговори. Може би ще се засечем някъде по някоя линия, ще имаме съвпадение със сигурност. Така че включете се и трима от вас ще спечелят сет продукти, бьюти продукти на Лумене и Isadora. Внимай, това беше всичко от нас за днес. Да, разговорихме се доста. Не можем и още да говорим, обаче трябва да приключим. Ще има да реже. Създадохме му работа. Това беше всичко от нас. Очаквайте следващото видео в канала на Моята козметика съвсем скоро. Това е май. Да, харесайте видеото, последвайте канала и ще се видим другия път. Чао от нас!